Преди около година имах едно отпускане на контура и една двойна гуша, които много ме притесняваха. Също бях започнала да образувам паднал клепач, който беше много неприятен. Дамите, които имат такъв проблем, ще се съгласят с мене, че е грозно и си е наистина за безпокойство. Но в най-подходящия момент се появи една възможност. Присъствах на една презентация на немски уред за изглаждане на бръчки Anti-Age уред, най-новата, най-невероятната технология, която аз съм виждала в живота си, защото съчетава 4 различни приставки за 4 различни приложения и благодарение на този уред, който всъщност е ето тази почистваща четка с ултразвук, която извършва едни много специфични трептения и благодарение на масажа, който прави, се стимулира активацията и образуването на колаген в вътрешните слоеве на кожата. И по този начин аз от около година използвам този уред. Масажирам предимно в частите, тук на долната част, където е контура и са предразположени към отпускане. Също и тук гушата, която беше взела да се накъдря. И тук на слепоочията отстрани тази част така се задържа за 2-3 секунди, за да може да се стимулира самото образуване на колагена там. И така за тази една година аз получих наистина невероятни резултати, за това го споделям с вас. Само да покажа тази плочка, която е всъщност с анти-ейдж действие, също работи с ултразвук, просто на други херци е настроена, не издава никакъв звук и никакви трептения, за това човек може да си помисли, че тя въобще не функционира, но всъщност с нея аз си вкарвам подкожно специалните кремове, които вървят с серията Zeitgard, за да може да се опълнят ето тия бръчки пачи крак и за да се опъне падналия клепач. Благодарение на тази плочка аз вече нямам паднал клепач, както виждате, нямам и двойна брадичка, контура ми е значително подобрен. Аз съм супер щастлива за което и ви пожелавам, ако попаднете на този уред, си го закупете.